Уважаеми зрители, продължаваме напред. Сменяме леко темата, макар че отново ще си говорим за климата, глобалното затопляне. След промените в климата и глобалното затопляне, България има всички предпоставки да остане в новия климатичен рай за туризъм. Мнението е на доктор Мариана Янева, ръководител на катедра икономика на туризма в Университета за национално и световно стопанство, изразено в интервю за колегите от БТА. Според мнението и България има все още шанс да остане в класацията на бъдещите предпочитани дестинации, наравно с държавите от Северна Европа и Скандинавието, където климатолозите очакват да има пренасочване на туристопотока заради климатичните промени. Дали обаче родният туризъм е готов за новите предизвикателства? Този въпрос позиционираме през следващите минути и ще работим по тази тема заедно с Цеца Алексова, която е на пряката ни линия и освен това е в Несебър. Цеци, здравей! Здравей, Лори, точно така, в Несебър съм и за това дали страната ни, специално туристическия бранш, е готов за новите предизвикателства. А ако страната ни попадне в така наречения нов климатичен рай, ще говоря с хотелиера Силвия Кьосева. Тя е позната на нашите зрители и вероятно се сеща, че тя пробяга едни 400 км от Дуранкулак до Резово с една единствена цел да популяризира нашето море. Здравейте! Добро утро на зрителите от Слънчев Несебър. Благодаря за поканата. Мислите ли, че сме готови като туристически бранш, като леглова база и въобще цялостно туризма ни да посреща предизвикателствата в бранша, предизвикани от промените в климата? Смятам, че всяка готовност идва всъщност със самите предизвикателства и тъй като ние днес подхващаме тази тема, значи днес имаме време да се подготвяме. Затова готови сме най-вече, защото имаме традиция в този сектор, имаме традиция в туризма. Аз мятам и преди да си говорихме с вас, че ние наистина сме в един климатичен рай. При нас в България е гарантирано лятото. Бих казала, винаги имаме един прекрасен сезон, много слънчев, много благоприятни температури. Трябва да се възползваме, разбира се, от това и се радвам, че все повече се говори за туризма в тази положителна насока. На какви обаче, на туристи от какви дестинации можем да разчитаме, защото ако те са от топли страни, едва ли ще търсят топлина само? По принцип аз мятам като човек, който вярва в пазарната икономика, че ние можем да посрещаме хора от всякакви страни. Ето виждаме новите тенденции за това как на традиционно туристически места започва вид пренаселване. Виждаме какво случва в Барселона, виждаме в Венеция как се опитват да лимитират самите туристи. Аз самата съм живяла много дълго време в Италия. Тя също се пренасища, става тясно. Дори самите са самите италианци, защо да не посрещаме и от тези страни. В Централна Европа ние вече сме много популярни, традиционно популярни, също така и от северните страни. И всъщност колкото повече се говори, колкото повече неща предлагаме и колкото повече спреварваме тенденциите, от толкова повече места ще посрещаме туристи. Какво обаче можем да предлагаме, защото като че ли в последните години ние залагаме единствено на слънце, море, пясък, но пък самите и ние като журналисти, и вие като представители на бранша усещате, че гостите в България не търсят само единствено това. По принцип е добре да не бягаме от тази тенденция. Да, слънцето, пясъка и морето са ни една страхотна даденост до някъде. Ние ги имаме, трябва да ги използваме, да не бягаме от това нещо. Разбира се, все по-активен и все по-информиран е туриста. Аз самата с моето пробягване исках точно това да популяризирам туризма и като възможност за спортен туризъм, за приключенски, защо не... И целогодишен. Абсолютно целогодишен. Аз съм, както знаете, съм и съорганизатор на полумаратон Несебър. В края на годината ние успяваме да доведем 500 човека в Несебър. Тук става един много хубав спортен празник. Всъщност много са нещата, към които ние можем да се насочим. Имаме културно-исторически, имаме винен туризъм, имаме вече доста спа-дестинации и по морето. Аз самата доста често, когато отида във Варна, използвам всичко,
всяко възможно за спортно-рекреативна почивка. И наистина хората търсят вече алтернативи, които ние трябва да им предложим преди те да са се сетили, че могат да ги използват. Реклама необходима ли ни е, понеже сме на финала на нашия разговор, и очаквате ли помощ от държавата в това? Абсолютно ни е нужна реклама, целенасочена. Хубаво е всички ние заинтересовани страни да седнем на една маса и да кажем какво ние, как ще се рекламираме, за да може когато туриста дойде тук да намери това нещо, т.е. да е координирана рекламата. Със сигурност трябва помощ, пак казвам, от всяка заинтересована страна. От държавата, от общините, от бизнеса, от неправителствени организации, включително и от чисто любители. И вярвам, че тази реклама се прави. Малко по-бавно се случват нещата, но нека бъдем оптимисти. И наистина всички ние ежедневно можем да правим реклама. Благодаря ви за този разговор, Силвия. Както разбрахте, страната ни, или поне хотелиерския бранш, е готов за новите предизвикателства в туризма, свързани с промените в климатичната среда. Готов е туризма. Чухме го и от твоя събеседник Цеци. Чух го тук и задочно, докато ви гледаме.